Здравейте YouTube, PVBox, аз съм Мъка Антлоу и днес ще играем четвърта част от моят синглплеер Survival World. И да, днес играх в него и трябваше да имам някои айтеми, ами ги няма. Манга имах. Съжалявам, но трябва да си пусна геймо, за да си ги взема. Да, имах 6 вълна. 8 айрон май или... Да, 8. Имах половин стак камъни. Четири диаманта. Имах. Да, и имах бързо да... Не, такова друго беше. И едвам се върнах. Хубаво, че си знаех координатите. Да, и това е. Това беше от мен геймод. 0 кам. Сега смятам да си направя едно легло, защото навън е нощ. Така, легло. Не. Манга, къде да ми е леглото? Ето тук ще ме е за сега. Спим. Навънка е ден. Манга. Игра на магла, защото като гледах предишния клип, така ми лагваше, че лагваше ми просто много. Да си направя някои инструменти. Ще си направя кирка, брадва и меч. Тук ще си направя пак кирка и една лопата. Така. Добре. Не знам как се чувам. За това. Да, имам вече интро, който е гледал сега клипът, който съм го качил на... който с нощи снимах. Който го е гледал, ще ми види интрото също. Така, тук ще направя някои промени в хоума. Ще го разширя. Ето така е супер. Как толкова широко някъде? Толкова широко. И виждам над мен айрон. Омага, как се прецаках. Това е било дърт. Така, който иска да снима с мен, да пише долу в коментарите аз искам. Или съм просто аз. Да, и вече може би няма да качвам клипове на лига. Защото просто така.
само да взема няколко торча. Два ми са предостатъчно. Така. Омафъг. Да, сега ще видите как ще направя тук тази стая. И така, без тъпи коментари, сам това ще ви моля и да се абонирате за мен. Така. Сега трябва да го изкопа с още едно. Ето така ще го изкопая, защото това ще е по-ниска стая и ето, че има iron. Така. Вземем iron. Тук може би ще са честовете или... Да, честовете ще са тук. Колко минути вече снимам? 7. Колко бързо само тече времето. Така. Ето, че стана супер. И който иска, може да пише в коментарите какво да построя. Мага. Ето така. Да, който иска, може да пише в коментарите какво да построя. И... друго няма какво да кажа. Не знам защо направих толкова камъни, но хубаво е да има. Да, днеска съм сложил кофа с вода. Така, и да събера малко сиц. Така. Като съм сам е много тъпо да играя. Само да направя малко маглата. Да я изключим направо. Как лагва така? На мен ми лагва ли? Защото не съм с много хубав компютър. Как ли не си взех кирката? Добре, тази мина 100% че ще има нещо хубаво. Сега да видим къде ми беше холма. Мисля, че ми беше нататък или... Мага, загубих се. Fuck you. Fuck you. Мамка му. Ето я, ето я. Сам се загубил. Както виждате, съм събрал 15 левел.
И смятам това да е от мен за този епизод. Дано да ви е харесал. И довиждане. Това бях аз, Мъка Антвол. И да, бай-бай.